Здравейте, аз съм Неви, това е моят първи влог и днес ще ви водя в гората за гъби. Това е най-вълнуващия за мен сезон и най-вълнуващото място, където мога да бъда – в природата. Днес ще ходим в гората с мама и освен гъби ще берем билки и диви треви. За мен разходката в гората винаги е много зареждаща и се надявам и на вас да подейства така. Хайде да тръгваме! Много е красиво! Вижте какво намерих. Бяла мъртва коприва. По-често се намира такава розова. И ядливи са. Става за салатка или за супичка. Това е лъжичина. Друго съкровище. Мирише на чесън. Не знам, даже може и да се нарича чеснова трева. Не съм сигурна. Но има аромат на чесън и е много вкусно. Я да видим мама какво е намерила. О! Тези белите теменушки ли? Теменушки албинос. Не са. Това не са теменушки албинос. Тук решавам да ви кажа нещо по-важно от това, което съм говорила. В градски условия понякога също могат да се намерят от билките и гъбите, които ви показвам, но ви съветвам да не берете от града, защото със сигурност ще са замърсени с тежки метали, токсини, пестициди, хербициди и така нататък. Най-чистото място, от което може да се наберете нещо, е навътре в гората. И дори тогава, ако не сте сигурни, че нещо е ядливо, просто не го яще. Както аз ще направя с тази гъба. Оп, тук намерих една гъбка. Не знам каква е, затова ще оставя. Ето как изглежда цялата гора. Тревата е висока, но не е много гъста. Малко е стара обаче. Да, стара и изнила, но ще си я взема за късмет. Ама на земята ли беше? Аз се отрязах току-що. От дърво? Не. Малко на пастърва ми прилича. И на мене. Много хубаво мириш. Направя съм собствено дълго. Да, мирише приятно. Наистина лахаеше приятно, но се оказа неядлива, затова се остана в гората. Супер! Тази вече е хубава. Чудно. Чудно е просто. Ето е другата гъба. Да. Всяка гъба си има другарче. Винаги, когато намерим една гъба, се оглеждаме наоколо и за втора. Понякога няма друга, а друг път има няколко. Добре, явно това е мястото, защото намерих още една. Най-чистото място, където мога да си набера това. А това е лепка. Тя също става за вътрешна и за външна употреба. Берат се само младите растения. Обряса на гъба. Готова сушена гъба. Да.
Ей, къде е Пънки? Да се вземем? Опа! Намери ли? Да. Не бе само. Не е лошо. Много хубаво. Чакай, идвам. Супер. Много трябва да има още. Така е, оператора остава без гъби. Терена отговаря. Гъба. О, Две! Тя тази си едно коне мина отгоре. А тук някой е рязал. Да. Или счупил по-скоро. Красива гъбка. Трябва да я снимаме, разбира се, толкова са рядки. Да. Ето е там на другата. Да. Ето. Трактора е много хубаво да гледам. Събрахме за 2 мами. Гъба! 2 гъби. Една. 2. Това е голяма. А сега, за тези от вас, които останахте до края, ще разкажа някои интересни неща. Смръчкулата е една от най-обичаните и търсени гъби в целия свят. Известна с характерната си мрежиста шапчица, тя прилича на пчелна пита и е напълно куха отвътре. Тя е истински пролетен деликатес с богат земен вкус. Смръчкулите са изключително ценени в кулинарията, но е важно да се знае, че сурови са токсични. Затова винаги трябва да се готвят поне 10-15 минути. Освен, че е вкусна, смръчкулата има доказани ползи за здравето. Богата е на витамини от групата В, витамин D, мед, калий, цинк и други минерали. Съдържа и антиоксиданти, които подкрепят имунната система. В народната медицина се използва като средство за подсилване на организма при храносмилателни проблеми и обща умора. Някои съвременни изследвания показват, че полизахариите в смръчкулата имат противовъзпалителен и имуностимулиращ ефект. Но внимание! Има отровни двойници, като лъжливата смръчкула. Никога не събирай, ако не си напълно сигурен. И разбира се, винаги събирай гъби само от чисти места, далеч от пътища, замърсени терени и индустриални зони. И още едно в същия район. Хибридна смръчкула ли е това? Да. Ето, че нашата разходка е към своя край. Днес не намерихме много гъби, но са достатъчни за 1-2 хапвания. Набрахме си малко диви треви и разходката си я биваше. Надявам се да сте харесали видеото. Ако е така, ще се радвам да ми последвате. До следващия път!